Божи Битс, Нетко Пича, Чуари прави Марта, Лъчо Тъста, Ицака Мара Пака, Павел Колев, Добиче като мен става много рано в 5, защото сутрин в обора с свинете съм заед. Не мога да чета, не пея като Орфей. 2 пъти съм бил на София, возил съм се в тролей. Добиче като мен отглежда кралския фазан, 20 декара фасона есен ги поливам сам. По ръцете имам грес, ти не давай ми акъл. Трактора го ремонтирах, за щерка ти съм дошъл. Дъщеря ти е това, което търсих, най-голямата свиня, на нея кръстих, даваш ли ми я сега, питам те, кажи ми, даваш ли сега, Ти полей, сватбата с мен, ти полей, ей, ти полей, сватбата с мен, ти полей, дай ми щерка ти сега, ще ти дам една свиня, дай ми щерка ти сега, ще ти дам една свиня, Горе, палец нагоре, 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 горе, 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 горе. Намерих аз една жена, имам даже и свиня, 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 О, играчи! Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Благодаря, че гледате това видео. Направихме тази песен благодарение на Нетко Пича, Чичо Лаури прави Марта, Чичо Наско от Джавокът, Божи Битс, Ицака Мара Фак, Чичо Лучи от Скандал. Ако искате да гледате зад кадър на това видео, може да натиснете там. Браво, Ицак. За да гледате предното видео, натиснете там. За да си купите тениска, натиснете иконката с тениска отгоре. За да се абонирате, натиснете отдолу. И ужасно, заклеям се.